Европейският парламент одобри ядрената енергетика и газа като зелени, като източник на зелена енергия. Призна ги за алтернативни горива на тези, които отделят вредни емисии. Това е предложение, което би спомогнало частните инвестиции в тези два конкретни сектора, тъй като към момента имаме повишаване на консумацията на електричество и в същото време недостиг на източници. Това, което направи Европейския парламент, е да каже, ядрената енергия и газа се класифицират като зелени източници, най-малкото в този период на трансформация на икономиките ни към въглеродно-неутрални източници на електроенергия. Беше изключително близък вод, около, мисля, че 60-70 гласа ни разделиха и същото време имаше кампания в рамките на последните две седмици, които заля всеки един евродепутат, най-вече да гласува срещу това ядрената енергетика да бъде определена като зелена. Вие, българските депутати, единни ли бяхте? Каква позиция отстоявахте? България, знаем колко е зависима от ядрената енергетика. Трудно ми е да кажа, понеже още не съм видял резултатите от гласуването, но допускам, че значителна част от българите тук сме гласували за това ядрената енергетика да бъде класифицирана като зелена. Най-малко, защото в България функционира АЕЦ, който към момента няма алтернатива. Аз считам, че изграждането на допълнителни блокове е добро решение. След като тази енергия се счита за зелена, гарантира ли е сигурността? И към момента функционират институции и правила, които са изключително стриктни международни, без значение дали става въпрос за Китай, Русия, Европа или някъде в Северна Америка, за това как се експлоатират ядрени електроцентрали. И не мисля, че това гласуване тук би променило това по някакъв начин. Изключително строги са правилата за сигурност и вижда се, че към момента те работят. Да, разбира се, има ужасни инцидентни в миналото, които не бива да се повтарят. Но това не означава, че трябва да се откажем от една работеща технология без да имаме алтернатива. В противен случай трябва да се върнем към яздането на коне и греенето на огън. А войната в Украйна, тя ли беше така катализатора, който доведе до това решение? Не бих казал, макар че беше обвързана темата, според мен е неправилно. Аз не мисля, че енергийната сигурност на една или друга държава може пряко да се обвърже, включително на България, с войната в Украйна. Разбира се, ние сме частен случай и влошените дипломатически отношения между нашите две държави, не знам дали не биха повлияли върху доставката на гориво за българския АЕЦ. Да. Това е една от темите, че след изгонването на 70-те руски дипломати може да се стигне и до такава криза. За съжаление, този отговор трябва да даде министъра на енергетиката. Това е критична инфраструктура в България, която трябва да бъде подсигурена с достатъчно гориво. Не знам дали сте проследили, вероятно сте, и то президента на Сърбия, господин Вучич, каза, че през тежката зима, която се задава, на Балканите единствените, които имат ток, ще бъдат българите, и то защото има таец. Заради липсата на въглища, заради липсата на газ, това, което чувам и от експерти в България, че газ в България все по-малко има, хранилището в Чирен не е достатъчно пълно и ядрената енергетика се оказва единствената надеждна алтернатива.